Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Въпрос на Георги Илиев. Кой е най-успешният дебют в историята на Формула 1? Много трудно да кажем дебют от гледна точка на какво. Вероятно, представяне в състезание. Мисля, че в това отношение Джанкарло Багети е абсолютният фаворит за спечелване на подобен приз. Нали, първо състезание във Формула 1, 61-ва година във Франция, първа победа. Нали, една победа и то с наистина най-силната кола. Но това е един друг период от историята, когато са разполагали отборите с повече от един автомобил. Той взима реално тогава най-добрия автомобил от всички. Състезанието се развива в негова полза и печели. Що се отнася до дебют в сезон, може би Хамилтън 27-ма година, която беше на съвсем малка разлика от това да стане световен шампион в първата си година като пилот във формулата. Иначе, нали, 50-та година, първия сезон във Формула 1, пак има пилоти, които, примерно Фарина, или печели първия шампионат, първото състезание и така нататък, но така като статистика, примерно какво, Карлос Ройтеман, примерно, пък той взима квалификация, дебютна и така нататък. Има много варианти, но пилоти, които правят много силно впечатление в първата си година участие в Формула 1, има наистина страшно много, но наистина за вероятно най-успешен дебют е Джанкарло Багети, който печели дебютното си състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.